Още нещо, което засяга всички, обаче всички пътуващи, особено до близки дестинации, до съседките ни, Сърбия, Турция, Македония. Много е лошо, като ви звънят и вдигнете с този роуминг. Още по-лошо е, ако вие набирате. Имаме ситуации, цената да е към 7 лева на минута, по мой спомен. Но Жоро Георгиев с рубриката На твоя страна продължава сега с повече информация. Ще отпаднат ли скъпите разговори с нашите съседки извън Европейския съюз? Здравей, Вики, добро утро от мен. Чудовищни цени, така министър Ивайло Московски определи тарифите, на които говорим в момента с съседите ни и обеща до месец да подпише меморандум за отпадане на наценката в роуминг за страните от Западните Балкани. Очакванията са до края на годината и телекомите от отделните страни да започнат да подписват споразумения помежду си и така още от следващата година да говорим доста по-евтино с тях. Става дума за разговорите да погледнем от и до Албания, Босна и Херцеговина, Македония, Косово, Сърбия и Черна гора. Колко ще ни струва минута разговор с съседите? Отговор очакваме след минути от държавния регулатор да погледнем и към тарифите в момента. С съседите ни от Сърбия, Турция и Македония в момента сме на свободно договаряне и изходящото обаждане се движи между 5 и 7 лева за минута. SMS-ът ни струва около лев, а за да сърфираме в интернет трябва да платим между 15 и 25 лева. За сравнение, минута разговор в Европейския съюз ни струва не повече от 3 евроцента, SMS-ът до евроцент, а интернетът, за да сваляме музика, сърфираме или изпращаме снимки, трябва да платим до 7,75 евро за всеки гигабайт. Ето и конкретен пример на един от мобилните оператори. Ако сме в Сърбия или Македония, например, извъним до България или някоя от страните в Европейския съюз, да погледнем разговорите са средно 3,49, а до другите страни от извън Европейския съюз таксата е 6 лева. Ако приемем обаждане, тарифата за минута е 1,59 лев, SMS-ът 79 стотинки, а мегабайт интернет ни струва 15 лева. Какви сметки трупа бизнесът и потребителите при сегашните тарифи? Гледайте. Когато работиш по телефона всеки ден с Македония, с Сърбия и с Турция. И когато затвори слушалката, сметката винаги излиза солена. Заедно с Васил Ангелов и Майя Андонова ще изчислим колко ни струват разговорите след като минем границата. Двамата организират екскурзии към съседните Сърбия и Македония. Ако тук да кажем плащам от 200 до 300 лева месечно, там се получава 900 хиляда. Само до няколко обаждания сметката скача многократно. На някои оператори цената за изходящ разговор от Македония и Сърбия достига до 7 лева. Сметките са ни стигали до 200-300 лева. Над 40% от пътуванията на българите през миналата година са били към Сърбия, Турция и Македония. Затова високите сметки са тежък удар не само по бизнеса, но и по всички решили да почиват в някои от трите държави. Скъпите разговори са повод много туристи да отказват почивки край Босфора или Охридското езеро и да избират ваканция в западноевропейските курорти. Когато пътуваме, хората нямат връзка с своите близки, тъй като някои по тази причина, че скъп роминга, си изключват апаратите. За да споделят снимка от Охридското езеро или от центъра на Белград в социалните мрежи, сметката им набъва поне с 25 лева, колкото струва мегабайт интернет. Положителното е, че повечето потребители имат лимит на сметката и при достигнати 80 или 100% получават SMS от оператора. Когато пътуваме, ги съветваме да си изключват мобилните данни. Някои хора не могат да се оправят със своите телефони и това нещо създава проблем и след това получават високи сметки, дори без да са разговаряли. Съветът е преди пътуване внимателно да проверите кой е преференциалният оператор в чужбина, с който вашия телеком е сключил договор. Ако попаднете на грешен, разговорите могат да се оскъпят с над 2 пъти, а мегабайт интернет да бъде таксуван с 20, вместо с 15 лева, показват тарифите на един от операторите. Едно момиче пострада в Кошаласа в Турция, бе. 900 лева ми костваше. Това беше безумно, нали? Заради това, че трябваше по болници да разговарям. Скъпият роминг удря по джоба и превозвачите, които всеки ден пресичат балканските граници. Като влезем, ги изключваме, като излезем, ги включваме. Една седмица 60 лева платих и се отказах. За да пестят от разговори, шофьорите на тирове и автобуси често използват пароли с колегите си и семействата си. И само с прозвъняване, например, сигнализира, че всичко е наред. Ползват два телефона.
Единият турски, другия български. Масово правя, защото е много скъпо. Разговорът по телефона след границата често е по-скъп от билета за конкретното пътуване. Така е за пътниците на Искрен. Плащат 8 лева за минута разговор при обаждане от Турция срещу 10 лева за транспорт до близките български градове. Беше включен интернета, обаче не си ми слушал за Турция. И като се върнах тук, исках да плащам таксата, 10 лева по-скъпо. За сега решението е предплатени пакети с минути, разговори, SMS-и и интернет на по-ниски тарифи. И все така разговорите остават в пъти по-скъпи от тези в Европейския съюз. Не може да имаме 6-7 лева на минута с Македония или примерно с Босна, с Сърбия. Са чудовищни цени. Към момента и трите телекома у нас са информирани за идеята на правителството. Компаниите подчертават, че по-евтиният роминг е свързан и с намаляването на цените на едро, които плащат на чуждите оператори за взаимно свързване. Сега в Европейския съюз цената за връзка между телекомите на отделните страни е около 1 евроцент. В Сърбия или Македония, например, тя е с 20 пъти по-висока. Разлика между 15 и 25 пъти за различните държави. Подобна идея трябва да бъде обмислена и осъществена с участието на всички заинтересовани страни, включително всички оператори в България и страните от Западните Балкани. В Сърбия, Македония и Турция не прилагат европейското законодателство и това може да е причина българските оператори да бъдат поставени в неблагоприятна позиция в сравнение с техните мрежи партньори в тези държави. Следва да бъде отчетен и още един важен фактор, а именно разходите на едро, които ще следват да заплащат българските оператори към операторите от страните извън Европейския съюз, поради факта, че те са регулирани за разлика от разплащанията на едро между операторите в държавите членки. До края на годината телекомите у нас трябва да договорят отстъпките при роминга с мобилните оператори във всяка западно-балканска държава. За сега обаче разговори за по-ниски тарифи с Турция не се водят. Колко ще ни струват разговорите от и до Западните Балкани, сметките сега ще направим с Веселин Бошков, председател на Комисията за регулиране на съобщенията. Господин Бошков, добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Оптимистични ли са тези срокове, кога и с колко по-евтино ще говорим с съседите ни? Значи, в българската политика и в журналистиката има едно така, една особена слабост. Хващаме едно изречение и го развиваме. Сега аз лично бих препоръчал да поканите лично и господин Московски, за да коментирате какви са намеренията на правителството в този аспект, но аз мога да кажа, че това, което се говори сега в момента, е прекалено оптимистично. Може би и господин Московски и правителството има на предвид първо, че ще стартира по време на председателството тази голяма инициатива по отношение на приобщаването на Западните Балкани като част от дигиталния свят на Европа. И втория момент, за да се ускори това нещо, ще се тръгне и по линия на регионално споразумение с регионално сътрудничество, подписване на един рамков меморандум, в който да се каже каква е целта и да се стартират вече самите конкретни разговори между отделните оператори, защото това е един дълъг процес. Докъде сме стигнали в момента и кога оптимистично можем да говорим по-евтино? Вижте сега, вие си спомняте, че на Европейския съюз трябваха 10 години, за да подпишем регламента за роуминг. 10 години. Трябваше да стартираме 2015 година. Фактически стана юни месец, 15 юни 2016 година. В случая с Западните Балкани? В случая мисля, че ние вече имаме предприети действия. Не е тайна. Аз също съм провел разговори с нашите оператори, защото в крайна сметка всичко опира до тяхните воля, нали, по отношение на намаляването на тези цени. И тъй като основното притеснение за тях е, че трябва да има реципрочност на цените, значи трябва да тръгнат преговори с съответните оператори в съответните балкански страни. За цените няма да ги коментирам. До 100 пъти са по-високи цените. До 100 пъти? До 100 пъти. 2400, ако бъда точен, 57% са нараснали цените. Примерно и разликата между националните цени, такива каквито ние говорим заедно с страните членки на Европейския съюз и тези, които говорим в роуминг. Колко по-евтино обаче можем да говорим? Става въпрос за намаляване, за определени отстъпки или на практика за отпадане на таксата за роуминг? Значи, пак казвам, предварителната работа и на регулатори, и на правителството доведоха до това, че има вече предприети стъпки. Самите оператори виждат, че това е ненормално. Нали, не може те да компенсират, да кажем така, загубите в кавички, които те търпят от намаляването на цените за роуминг в страните членки на Европейския съюз, да го компенсират с балканските министър, страни. Министърът каза чудовищни цени. Да, коректно. Като говорим за 100 пъти разлика, значи то е ясно. Може ли обаче да постигнем тези нива на националните разговори, които са в момента, както говорим, например, с съседите ни в Европейския съюз? С Гърция, например. За мен пак в перспективата е някъде 1-2 години. Но към днешна дата има някакви позитивни стъпки.
тъй като, примерно, един от операторите, не искам да му правя реклама, има един пакет, който е 60 минути за 60 лева, което значи, че цената не е 7 или 15 лева, а е 98 стотинки. Отделно има едни допълнителни пакети, които се купуват, които могат да бъдат 2 лева, в които имаш неограничено ползване, ако си в съответната държава. То предплатени пакети. Това са предплатени пакети, което вече цената намалява и се намира съответният начин. Аз мисля, че операторите ще бъдат облекчени от този аспект, защото някой, примерно, сега да не ги споменавам, но примерно Телеком Австрия, има Австрия, има съответните дъщерни предприятия в съответните балкански страни. Същото, примерно, и с Теленор, както знаете, в Сърбия, и т.н. Така че вече имате наречените предпочитани мрежи, в които цените са по-ниски от сегашните. Но... първата крачка вече е направена. Вече е направена. Добре, очевидно ще продължаваме да следим темата. Ще ви поканим отново с точните разчети. А вашите сигнали и предложения за теми очакваме на имейла и фейсбук страницата на рубриката На твоя страна. Виждате ги изписани на екрана. Останете със Здравей България!